зеленчуцата ни трябват 350 грама пилешко филе, аз съм го нарязала на дребно, за да е по-лесно на блендера. Една топка моцарела, абсолютно на вкус, около 120-150 грама, няколко гъби, абсолютно задължително пармезан, около 25 до 30 грама или грано падано, някакво твърдо сирене, 2 яйца. От свободни кокошки, разбира се, е най-добрият избор, но каквото имате пак. Използваме една паста доматена, която е от Ден. Това си е концентриран домат, малко червен пипер и малко чесън на прах. Може да си добавите каквито искате подправки. Може да използвате блендер или чопър като нас. Сега започваме да слагаме пилето. Сипваме в цялото. Сега ще сложим пармезанът. Супер. След него си чукваме двете яйца. Изтискаме пак, да няма някаква черепка вътре. Доматеното пюре е отново абсолютно на вкус. Аз си слагам на око, честно казано, или нямаме представа, нали? Винаги си го правим на око. Плюс отново малко чесън на прах, ако обичате чесън, и червен пипер. Сега блендираме. Съставките трябва да се смесват добре. Готово. В тава с хартия за печене започваме да изсипваме готовата смес. Цялото количество и се опитваме да оформим нещо, което наподобява блат. Печем 25 минути на 220 градуса. Може да поставите гъбите на филийки или да ги направите за хелоуинска украса. Ето така. С сламка, нашата е картонена, правите две дупки. И се надявам това да прилича на нещо като череп. Моцарелата си я режем на филийки. Или си я късаме реално, кой както предпочита. Ето така изглежда готовия блат, излязъл от фурната. Сега хайде да започнем да редим плънката. Задължително аз си слагам малко още доматено пюре, просто защото ние всички много го обичаме. Ако вие не обичате толкова домати, пропуснете тази стъпка, тъй като има в самия блат, но аз мисля, че става много по-вкусно така. След което слагаме хаотично моцарелата, разпределяме я що годе равномерно. Така, може би тук малко ще я щупя. И в случая хелоуинските ни черепи, които Елена направи, супер сладки. Някои са малко по-изстрадали, което е още по-готино, защото са си точно в тон с празника. Това е. Връщаме във фурната за още 5 минути. Слагаме няколко листенца босилек. И ето и нашата хелоуинска пица. Бу!